Моля Радослав Бимбалов да заповяда да ни каже няколко думи. Здравейте, колеги българи! Тази вечер е специална, официална, затова съм облечен официално. Тази вечер сме се събрали да отпразнуваме излизането на България от чакалнята на диктатурата. В тази чакалня на диктатурата сме отдавна, приятели. Снощи окончателно излязохме от чакалнята и сме в самата диктатура. Ако отворите дебелите книги, там пише много ясно как се прави диктатура. 3 прости стъпки. Първата стъпка е да овладеят медиите, да ги направят послушни, кротки, изпълнителни, да ги оседлаят. Това в България се провеждаше с десетилетия. Помните ли? Помните ли, скъпи приятели, помните ли как заплашиха Ана Цолова в ефир? Един политик отиде и каза много поздрави от Пеевски. След няколко дни я свалиха от екран. Помните ли какво се случи с Мирлюба Бенатова, с Генка Шикерова? Какво се случи с покойния Милен Цветков? Много се, не мога да ги изброя. Журналистите, които бяха изринати от масата като мръсни трохи. Пред очите ни! Това се случи пред очите ни. После си раздадоха медиите, започнаха да си ги препродават. Виждахме договори между Домусчиев, Божков, Борисов. Помните ли? Това беше първата фаза на овладяване на медиите и тя приключи много отдавна. След това започна втората фаза. В дебелите книги пише, втората фаза е да се овладеят репресивните органи на държавата. Постепенно се случи и това. Малко по-тихо. Ние с вас го усетихме чак когато видяхме как се срина една банка и милиарди наши пари, защото това бяха държавни пари, потънаха в едно голямо тлъсто гърло. Помните ли това? Тогава разбрахме, че всъщност прокуратурата е поверена на бандити като Пепи Еврото или като друг покойник, нотариуса. Но беше късно, когато го разбрахме. Освен прокуратурата, това се прави и с другите репресивни органи. Виждате ли, уважаемите дами и господа, страхотни полицаи, които в момента са тук, за да ни пазят? Тези хора също бяха овладяни. За съжаление, защото тяхната професия е изключително важна. Замислихме ли се обаче, защо точно сега най-накрая им увеличиха заплатите? Нещо, което трябваше отдавна да се направи, защото тези хора трябва да имат достоинство да работят това. Но чак сега се направи. Защо? Защото това е втората фаза на диктатурата. И аз сега искам да се обърна и към тях, към дамите и господата, към момчетата и момичета в униформи. Искам да ги попитам, понеже те изпълняват заповеди. Ако получите заповеди, които противоречат на вашите човешки възгледи, ще ги изпълните ли? Не ми отговаряйте сега, отговорете на себе си и не отговаряйте сега, когато сте на работа тук и това е важно да бъдете тук. Отговорете после, когато се приберете вкъщи и целунете спящите си деца. Моля ви. И третата фаза, приятели, за да се осъществи една диктатура, както пише по книгите, е да се завладее съда. Когато кажем съд, ние си представяме какво? Съдебната палата, съдебни зали. Не, съдът не е това. Съдът са хора в тоги, но под тези тоги има хора като мен и като вас, чупливи и ранини, лесни. От години тези хора са манипулирани, репресирани, унижавани, постепенно завладявани. Снощи приключи завладяването на българския съд. Окончателно. И това е третата, последна фаза на диктатурата.
Добре дошли в диктатурата, приятели! И понеже е важно какво ще правим от тук нататък, ще трябва да свикнем да живеем в диктатура. Дали сте готови за това? Ако пак отгърнете дебелите книги и там пише много за диктатурите, те се случвали много пъти назад в историята. Има много правила как да оцелеем в диктатура. Но има 3 основни. Ще ви ги споделя тази вечер. Първото основно правило е да научите езика на диктатурата. Този език трябва да го владеете и да го разбирате. И когато ви кажат нещо, да знаете какво ви казват. Когато ви кажат, ще се грижим за хората, трябва да знаете, че вие не сте хората. Хората са тези, които биват докарвани с синджири, автобуси и подреждани тук на вашето място, в нозете на диктатурата, за да изразят своята благодарност към диктатурата. Така че ако чуете хората, че от тук нататък ще имате само вътрешна свобода, приятели. Звучи страшно и е страшно. Ще имате свобода да се гневите, да се ядосвате вътрешно. Ще имате свобода да не сте съгласни вътрешно. Ще трябва да направите вътрешна емиграция. Вътре, всеки сам в себе си, един по един по един. Аз съм от поколението, което е отраснало, отгледано от хора, които казваха: внимавай, и стените имат уши. Искате ли и вашите деца да го чуят от вас? Само че ще трябва, скъпи приятели. И третото основно правило за оцеляване в диктатура, и то е много важно. Дебелите книги казват, всяка диктатура има начало, но има и край. Затова трябва да бъдете търпеливи. Що ми се струва, че това го владеем добре? Що ми се струва, че това сме го развили до толкова и сме решили, че, видите ли, това е традиционна ценност като домашното насилие? Да бъдем търпеливи, да си траем. Да вярваме, че наведената главица наистина сабята ще я подмине. Това е третото основно правило. Но преди да се съгласите с това правило, помислете как ще го обясните на децата си. Сигурно всеки от вас му се е случвало, пътува в колата, отзад е детето. Отивате някъде. И в един момент детето става неспокойно, нетърпеливо и почва да пита: кога ще пристигнем? Стигнахме ли? Колко остана? Случвало ли ви се? Сега си представете, че возите детето си в колата и отивате там, където сте му обещали. В едно свободно бъдеще. Такова бъдеще, каквото то рецитира в училище, защото учи за днешния рожденник Васил Левски. И вие сте му обещали на детето, че го водите към това свободно бъдеще, за което говори Васил Левски. И в един момент то започне нетърпеливо да пита: айде, стигнахме ли? Кога ще пристигнем? Колко остава? И вие поглеждате в огледалото за обратно виждане и не казвате нищо, защото ви е срам, защото знаете, че го водите другаде. Срамно е, знам. Не бива да го допускаме. Моментът е изключителен, приятели. Моментът е неповторим. Защото диктатурата, в която влизаме, не знаем кога ще приключи. И понеже преди 2 дни си позволих да ви помоля, понеже ни гледат в момента през камерите, онези там, които си мислят, че сме готови да живеем в тяхната диктатура, нека да го повторим. Нека да вдигнем ръце отново да ги видят. Вижте ги! Ето това са голите празни ръце. Виждате ли ги? И нека да го изкрещим този път заедно. Нямате белезници за всички! Благодаря ви!